Thank you.
това другото е човек, който последните... Държи знаото на модерността в България. И аз съм класически музикант и малко така влезнах в този екип по различен повод като редактор, но пък ми беше много интересно. И съм много щастлива, че днес ще изигра ролята на организираш говоренето на тези, които са писали книгата и просто за който да пишем книгата. Така че сме изключително щастливи в департамент музика и сме изключително благодарни на издателството на Нова Българска университет, на ръководството на Нова Българска университет, че тази книга стана в една скоростна позиция и че тази книга видя бял свят точно заради това, че професор Симо Лазаров преди малко повече от месец направи една сериозна годишнина. Така че книгата, независимо от това, че е в областта на съвременните музикални творения и говори за най-новият вид музика като електронна и компютърна, е много сериозна като научно изследване и авторът на книгата, главен асистент доктор Росица Бечева, бих казала, дълго време е събирала материал и е работила върху нея. Но за да не съм така голословна, предлагам да направим такъв ред. Първо ще дам думата малко на доктор Бечева да каже нещо по отношение на това, защо пък точно тази книга, каква е причината така да се, каква е любовта и към електронната музика първо, защото човек, за да може да пише за тази музика и за да може да прави научен анализ, трябва да има и друга връзка с нея, и емоционална връзка. След това ще дадем думата малко на причината да се напише тази книга професор Симо Лазаров, който е и почетен професор на Нова Българска университет. Знаете, че в Нова Българска университет почетни професори не стават всички. Това е едно от най-престижните звания, които се дават и трябва да си направим много не само за университета, а и за цяла България, че и не само за България, за да може да носиш това отговорно звание. И след това ще видим как ще продължим. Така че, доктор Бечева, заповядайте. Добър ден на всички присъстващи. Аз благодаря, че уважихте това събитие. За мен е много важно и много ценно вашето присъствие. Ще започна първо с благодарностите, като виждам хората, които са от творческия колектив и причина този труд да излезе на бял свят. Първо с благодарност към ръководството на Нов Български университет за това, че подкрепи този труд. Специално на издателството на Нов Български университет обръщам се господин Маринов, госпожа Веселина Василева, Надя Терзиева, Радостина Тодорова, с благодарност към Таня Йорданова, която ми присъства, защото е болна, но това е човека, който направи предпечата и дизайна в много екстремни условия, в много бързо темпо, така че специално и към нея една огромна благодарност за това, че тя отдели от личното си време този текст наистина да може да се реализира и да може да се превърне и да излезе на време за творчески юбилей на Симо Лазаров, който беше на 9 март. Специална благодарност към редактора на труда, професор доктор Милена Шушова, че има търпението наистина да се заеме за тази нелека материя. Този труд търпя много редакции. Благодаря за отново и на рецензентите на труда. Професор доктор Елисавета Вълчинова-Чендова, доцент доктор Георги Арнолдов за техните много градивни препоръки. Благодаря на колегите от целия департамент. Искам да благодаря специално и на обекта на изследване професор доктор Симо Лазаров, който всъщност беше един от хората, които подкрепи тази инициатива и наистина предостави част от материалите и огромна част от материалите, които нямаше как да бъдат открити в библиотеки, в интернет,
за да мога аз като изследовател наистина да работя по тази тема. Сега до началото как се родиха нещата, ми нашето запознавство от 2000 година. Тогава беше моята първа среща с Симо Лазаров, на която присъстваше и тогава Христофор Стоянов, част от творческия колектив на компютърно музициране Албеник и Хибарева, но всъщност първата ми среща беше с Христофор Стоянов и Симо Лазаров, когато аз представих тогава моята методика за синтезатор. Огромна чест беше за мене, че всъщност аз бях поканена от професор Лазаров да бъде част от творчески екип на специализация компютърно музициране. Тогава беше програма, а по-настоящем съм член на творчески екип на департамент музика, за което също съм много щастлива, защото работят колеги, които непрекъснато търсят иновации, с които взаимно се стимулираме да търсим истината в музиката. Така че моята любов към електронната музика е много отдавна. Как реших да направя този труд? Мисля, че нещата се случиха по естествен начин. Възможността ми да работя с Симо Лазаров, да бъда част от участващите в реализираните концерти, събития и желанието ми да пиша, бих искала да споделя, че аз съм член на секция музиколози също. И любовта към изследователската работа беше една от причините наистина аз да реша да събера всички тези впечатления през годините, отделни статии, отделни неща. Разбира се, този труд е писан изцяло с идеята за нещо ново. И всъщност моята идея беше да насоча вниманието на музикантите принципно към електронното звукоизличане, за чието упражняване вече 40 години работи Симо Лазаров. И ако трябва да бъда откровена, всъщност началото на този труд включваше една теоретична част, която ние решихме по препоръка на рецензентите да оставим като отделна книга, и тя беше в контекста електронното звукоизличане и интерпретацията. И това беше направено именно с цел онези, които за бъдеще четат монографията и изследването, някак си да имат през себе си терминологията, свързана с електронна музика. Но един изследовател не би могъл да направи монография или какъвто и да е труд, ако няма пред себе си композитора, който е създал толкова ценни творби, едно огромно многолико творчество, което наистина е нещо, което те предизвиква, насочва твоето любопитство и една много тембрална, красива, невероятна музика, която считам, че все пак като електронен музикант съм опитала да представя и на студентите, и на хората, които може би не са запознати с това изкуство, и по някакъв начин съм опитала да направя този мост между публика, между музиканти, които се занимават с класическо творчество, класически инструментариум, класически инструменти, и все пак да се обърне към едно явление, което когато Симо Лазаров е започвал да работи, е било в своето начало, а вследствие на тази 40 годишна творческа дейност, това вече е наистина един жанр, който има почитатели в чужбина. Визирам дейността на Симо Лазаров, не само студийната, неговата пропагандатурска по отношение на електронната музика, а пък по отношение на композицията и композиторската школа и педагогическата дейност. Всъщност считам, че това е човека, чието творчество и чиято дейност би следвало да бъдат разгледани, защото с тях поставя началото на една школа на много привърженици на електронната музика и вече на много студенти, които са завършили тази специалност. Аз бях до тук. Нека книгата говори, да мълча. Сега преди да дам думата на професор Лазаров, ще ви кажа някои мои първи впечатления. Аз като класически музикант, защото имах така някаква представа от електронната музика слухова, но не съм се занимавала с тези сложни комплекси от звуци, копчета, машини и така нататък. И
последните няколко месеца, след като сега две години се работя с книга, нали, включително и аз, но в последните няколко месеца, вече след като беше готов продукта и само остана отпечатване и такива последни напани, конкурити и последни редакции, човек колкото и да е, поглежда отстрани един процес. И нали имахме едно представяне на книгата в присъствието на композиторите, хората, впечатлението в концерта, след това в Червената къща и така нататък. И всъщност това, което за мен беше много ценно и което ми беше така отстрани погледнато и кристализира в мен, беше това, че Симо Лазаров, независимо, че използвани съвсем модерни средства за творчество, той е последовател на тази линия в композирането и в музиканството, която дава възможност на хората да музицират в момента. Нещо, което отдавна е забравено. Знаете, че когато музиката е била преди много години, хората са свирили в момента и се прави нещо в момента. След това започва да става все по-сложно и по-сложно, изисква много знания, много теоретични и практични. Започва да свири само по партитура, ако случайно сбъркаш един диез, те казват, ахо, този свири, нали, грешно, изхвърлят от конкурса или ти пишат по-ниска бележка на концерта или на изпита. И останат само няколко фолклорни музиканта в тези редици, които останали, или пък някои джаз клубове и някои известни джаз музиканти, които имат смелостта да свират в момента и да импровизират в момента. Симо Лазаров, независимо, че не е джаз музикант или фолклорен музикант, но ползва такива интонации в своите произведения, е представител точно на това потекло, да го кажем, музиканти, които имат смелостта в момента да покажат своята емоция и своите знания и умения в момента на концерта, в момента, когато го правят. Винаги ме поразявала възможността на този инженер, защото той има и инженерно образование, което може да свири на акордион, може да свири на китара, може да свири на клавишен инструмент, било то пиано или синтезатор и така нататък и така нататък. Да, уважаеми професоре, и разкажете сега вие нещо по повод и книгата, и въобще по повод вашата любов толкова годишна за тази сложна музика, която е електронна и към тези компютри, които стават все по-сложни и по-сложни, а пък всъщност не се чак толкова, ако ги обичаш. Слово и слово трябва да се наведа. Толкова би аз не съм свикнал и си изчерпи. Защото като субект или обект на изследване, никога не съм бил така често споменаван в материала. А тук на всеки страница, тъй като не е малко се споменава на Кирил, което така ме прави малко в неудобна ситуация. Ами аз съм първо време искам да благодаря на целия екип, във ваше лице няма да изглеждам всички, които работиха по тази книга. Разбира се, най-много на Русица, с която почти 5 години така в интервюта, разговор и описваме нещата, как са били, как ще бъдат, какво е състоянието в момента. Искам да благодаря на всички вас, които сте тук, изобщо на всички. А и може би само няма да благодаря на извънземните, защото не съм помагал да случа, но пък за сметка на това днес е денят на яхтите и господата. Да, което така прави някаква връзка с това, което прави в началото, а именно концертите с така да се каже извънземна тематика, защото казаха, електронната музика е най-близко до космоса, въпреки че в космоса звук няма, защото всичко е вакуум и не се чува никакво, не може да има звук. Както и да е, това ново начинание тогава, не само за нас, а и за посвета, беше сравнявано с нещо, което е неизвестно, както да кажем, космоса, Вселената, звездите. И това тогава ме потикна в един следващ етап след създаването на студиото да започнем да покажем изкуството на живо, което за мен е от тогава вече става изкуство, което музициране в истинския смисъл на думата, с така, показване на уменията, на възможностите на живо. Така че от 86-та година почти електронната музика на нашата сцена в, така да се каже, в мое лице и в лицето на моите съмишленици, музиканти, техници, голям екип,
излезе на сцената. Тук искам да благодаря още веднъж на Русица, защото ще си позволя да нарича Русица, а не доктор Бечена Глава на системата. Защото благодаря на нейните въпроси, аз се върнах много години назад. Неща, които не ги бях забравил, но пък благодаря на моя добър, така се каже, аз ще похваля архив. Имам фактология, която фактология е запечатана на съответно на материален носител, тогава нямаше компютри. И всичко това, което е описано като фактология, е абсолютно вярно, което в един момент. Което в един момент може да го потвърдят и множество участници в самишленици, които са. Тук виждам точно двама срещу мен, доцент Димитър Василев, Кристофор Стоянов, доцент Владена Кошедарева, с които тези години бяхме заедно. Разбира се, може да го потвърди и професор Елия Лъчина, както от друга гледна точка ни критикуваше не по-много. И тук искам да отправя наистина една, така да се каже, приятелска бележка за това, че тя беше най-умерена от всички музиковеди и музикални шумаци. Тя почти не ни критикуваше, напротив, даваше ни, така да се каже, крила от тези години. Защо? Много важно е за тези години, за тези, не бих казал тъмни години, напротив. Но ние бяха много скъпи, ние бяха много млади. Тогава нещата бяха много, бих казал, тайнствени, мистериозни, като се каже електронна музика, не на всеки да се посрещаше така с пълни стороги обятия. Имаше речници, в които пишеш, че това е музика, добивазна, дехуманизираща и така нататък. Нещата си останаха като литература така, но при същото време в радиото, Националното радио се бълваше една продукция, която приблизително мога да съобща, тъй като съм си хапал фактологията, 5 милиона, над 5 милиона и 500 хиляди секунди. Защо на секунди? Защото тогава звукът се правеше много трудно, не като сега. Компютъра и звукът е готов. Сърплиран и влиза. Тогава всеки звук се правеше с копчета, тук се вижда даже на някои как манипулации. И по този начин нещата се отчитаха в нашите дневници, работни книги като секунди. Ако направихме 25 секунди електронен звук на ден, това беше голямо геройство. Всички редактори в началото с недоумение и в последствие обаче с така пълно желание за работа, се обръщаха към мен. Аз бях сам тогава. Студиото работих денонощно, бях наказан няколко пъти, защото ви поставях извън работно време. Което беше затруднено да правя работно време. И за радост продукцията излизаше веднага в ефир, защото основно радиото беше така ефира, да. За още по-голяма радост трябва да ви кажа, че ако днес пуснете радиото, тогава е свободно от Националното радио в 7:10, ще чуете един сигнал, който е правен преди 40 минути. Което значи, че малко или много. Да. Малко или много нещата да бяха в тази посока, докато сега всичко се развиваше в един много приятен аспект, докато в един момент се появиха цифровите синтезатори, което вече този монопол върху звука, аналоговия звук, така да се каже, изчезва, защото изчезва и монопол върху звука, започнаха някакси по друг начин да се приемат аналоговите сигнали. Всичко му вярно е по-близко. Обаче, веднага аз като така ориентирах се в обстановката си до индукцията на синтезатора, всеки от тях струваше по 6500 лева, ако сравниме с ония години, това беше една жигула. Взех отново, както от колеги Тарина Заев, включително и отново пъст, който ще е да ме изгони директно. Мисляйки,
Защото с годините имаше много концерти, имах възможност да обикнеш с моя екип. Направихме си Синти Аудиовизуал Бенд, направихме доста концерти от тези години и... Книгата още е далече. Трябва да си признае, че основно го помагаш. Това ще е да говориш за тези времена. Основно беше една прогресивна организация, която ни даде възможност да излезем извън рамките на студиото, извън рамките на НДК, зала България и всички тези концертни зали. Защото хората се интересуваха от това как се прави звука, защо се прави по този начин, има ли нови записи нали, в света, какво е положението. И именно те ни организираха пет клуба на електронната музика, фен клубове в цяла България. София, Пловдив, Варна, Русе и Бургас. И ние всяка седмица, като челички викавахме от клуб на клуб и поднасяхме информация. Нямаше интернет, нямаше други радиостанции, само тези трите, Орфей, Сботов и Хоризонт. И по този начин нещата ставаха много, така бих казал, оптимистични за това, че ще се намери почва да се посади това зранце, което ние сами започнахме с, бих казал, съвсем скина с сили, нали? Желание и много ентусиазъм. Днес, за радост, електронният звук, електронното звукоизвличане присъства почти в 90, някакъв и повече процента от програмите на всички радиа, телевизии, канали и така нататък. Изключвам сериозните, мецо, класика и така нататък. Защото електронният звук се прави вече от професионалисти, от хора, които умеят, които знаят, които учат при нас. И така, нещата са поставени на професионално ниво. Така, стигнаха още малко, нали? Да кажа, най-интересният момент. Когато реших 99-та година, изчерпяхи възможностите на тази технология да напусне радиото, защото там, където няма развитие, за мен е неинтересно. Наистина напуснах радиото с едно така пожелание от моя началника, да ти понаправи нещо, може да си ходиш, не прави. За радост, обаче аз, както нали, не си отсам, както се казва магарето в Киото, бях вече няколко години преподавател тук, да не говорим, че преподавах от 77 година в консерваторията и имаме тук един мой студент, на който му писах петица, а не шестица, защото знаеш за Токус, Костаков Стоянов. Трябваше петица. И така нещата, нали, вече подлагайки нещата на друг вид развитие, след много труд в тогава департамент се казваше Компютърни системи и технологии. Департамент технологично настроен в технологична посока към иновативните технологии в графиката, медицината, компютърната музика и мултимедията. Значи това става 99-та година. Така че по някакъв начин мислям да излиза с самохвално, обаче пренесох това, което бяха направили в Националното радио в студиото тук, на една академичен фундамент, който за радост ръководството на Стоятелството на Българския университет в тези години прие като иновативно и дълновиден начин на развитие на този вид музика. Не мога да не спомена факта, че до този момент през нашите курсове, аз ги помолих моите колеги да изчислят всеки кой колко студенти е имал през тези години. Курсовете, които са свързани с тази музика, с тези технологии, студентите са над 800. Мисля, че вече са и повече. Успяхме да създадем именно това, така да се каже, това ядро тук, което продължи дейността на
първите, които работихме в студиото, разбира се, в студиото бяха и композитори, и изпълнители. Почти всички композитори няма някой, който не знае работа включително, който почти толкова Русев. Всички композитори се бяха опирамявани от новия звук и за мен това беше голямо удоволствие на тези години, защото първо за всеки от тях имаше по нов звук. Не стандартните, каквито може да се купат сега или какво да се свалят, а такъв звук, какъвто уникален, не се тестува. Защо? Една малка подобност. Защото ако първо се създава, защото ако работи на бихъсно пусне така вечерта и загаси на големия синтезатор, когато го пусне на следващия ден, звука не е същия. Той просто не помнише звука, вече аналогови инструменти, които не помниха звук, не запаметява, нямаше начин да се запамети, но на композиторите много им трябваше. И този начин на развитие. Аз мога още много да говоря, но бих искал, ако сочим вниманието към, ако има да кажа, разбира се. Професор Лазаров каза много неща и с чувство за хумор, но аз трябва да си призная, когато ме питате как съм била запленена като всеки човек, който не е имал достъп до Българско национално радио, всички тези неща, педагогическият концепт на Симон Лазаров, целият наш творчески колектив. Тези неща са засегнати не случайно в книгата. Бих искала да кажа във връзка с това, за което стана дума. Всички наши разговори аз съм се опитала и съм ги цитирала, за да могат наистина да останат във времето и онези, които за бъдеще четат този труд, да имат представа как са се правили нещата по това време, за дейността на Синки Аудиовизио Бенд и концертите, които той спомена. Наистина това беше нашето щастие тогава, например, на студентите в Музикалната академия Теоретик и Композиторски факултет, да се докоснат. Аз съм присъствала наистина на концерт в зала Универсиада, имала съм това щастие и това беше един от моментите, в които аз бях запленена от тази музика. Това си лечи в книгата. А и още нещо искам да кажа. Не направо съм се спряла и на синтезатора Синти 100, защото Българско национално радио и Симо Лазаров работят с онзи инструмент, с който Штокхаузен, един от класиците на електронната музика, също работи в Кьонското студио и използва и в много от своите творби една от които си. И в България има третия такъв инструмент, има един там, има един от да, искам да кажа, че всъщност целта на този труд е да покажа на каква сериозна скорост стъпва съвременната електронна музика. Аз вървам долу щастливец. На две места съм работил през новия живот и на две места е полоската, бяха много пълно видни. За това, че има развитие, както и в 1974 година, така и 1996 година, като направихме тук, като създаваме специалността, компютърни, днес са на програмата, компютърни системи и технологии в музиката. Една програма, която сме да сподели първата година, тя излезе като реклама в някъде септември месец. Октомври месец започваме. Имахме 12 студенти и за да може да стартира, аз записах и сина ми, който беше учеше на друго място, да може 11-тия така да започне, да последствие той да върши и магистратура тук. На следващата година, това е един феноменален, феноменална статистика, в специалността компютърни системи и технологии в целия департамент, 4 специалности, организацията е 600 души. От които 125-6 за компютърни системи в музиката. Което веднага показва големия интерес на следващата година към това 96-7 година, 7-8 година, към тази материя, която до тогава наистина така вече беше навлезнала сериозно в звуковата интонационна среда на българския ефир. Но пък никъде не се изучаваше и продължава никъде в този си вид да не се изучава. Доста се ме попалихте, аз се попалих. Сега предлагам да дадем думата на аудиторията. Мисля, че време е, ако някой иска нещо да пита автора и този, който е причина за да стане тази книга, имате възможност да кажете нещо. Ако нещо трябва да има тази, дайте, първо вие. Да?
Би да ми е много така семпел въпрос, но призвам да кажа, че вашата музика с вашия синтезатор е подобна на моята техника и мога само, че моят синтезатор е много висок, че ще работите на тази часотина. Но аз започнах да обичам тази музика, която започнах вече да прилича на това, което съм слушал Жан Мишел Жар и другите. И интересно, че най-обичах да слушам нощно време от една на звездите и си мисли, че е космична работа, космична музика. Но след това вече, дали промените на нещата, но си спомням един израз на един от ръководители на Finder, който каза, благодаря на постиженията на техниката в музиката, каза, че може и от един бездарен певец да направи певец, само сега да си отваря устата. Аз обаче в тази връзка съм задам друго нещо по-сериозно малко. И добре е на ум да направим между вашата музика и печенското изкуство някаква комбинация. Не това го правим постоянно. Не, но сега сериозно не е такива. Не от тъй като на тия на Finder. Вау, визуалните спектакли по принцип гласа говоря и е използван като инструмент. Той се третира като инструмент и всъщност това е описано в труда, защото там са събрани като в екстракт много от иновациите, новите тенденции и новите начини на пречупване. А не случайно, според мен, някога сравняват симулатор с Жан-Мишел Жар. Ами Жан-Мишел Жар използва синтезатор Синти Ахе, симулатор също. Жан-Мишел Жар използва Елка Синтез, симулатор също. Т.е. искам да кажа, нашата електронна музика е наистина това, което е правено и в инструментален прав. И по отношение на композиционно творчество, винаги е свързано с употребата на най-новите иновационни инструменти и най-новите неща по отношение на технологията. Да. А по отношение на гласуваме... Явно много късно съм задавал въпрос, много минало време. А по отношение на гласа, последното нещо, което са направили нашите студенти, нали знаете, че всяка година в департамента професор Лазаров и външни партньори правят серията на компютърната музика. Фестивал, който бе и декември някъде. И в това време на този фестивал се раздават награди за различни видове частички от тази електронна и компютърна музика, която се правят в толкова много аспекта. Един медал получи нашата студентка, която вече е Луна Сребрина Минева, с екипа от колеги, които са направили, тя е една от майсторския клас на Райна Кабаварска, т.е. тя е много добър оперен певец, оперен глас, нали? Т.е. с нейния глас и с електронната звучност, която са направили студенти под нея, има чудесен продукт. Така че някой път, когато има такива концерти, трябва да слушате. Много приятно. Това е точно тази връзка между класическата музика и между електронните звуци. Аз спешно да стъпвам, че да се покажа на добре. Сега, разбира се, ние сме се събрали, както вчера се шегувахме, субект или обект на симулаторът. Аз мисля, че това става един много хубаво парче, разликата между субект и обект. Подстракта на електронен смисъл. Все пак моята тясна специалност, тъй като аз не съм нито музикант, нито музиковед, така че доказано е, че най-много се занимава с писане на книги. Искам да обърна внимание на тази книга. Първо, съдържанието е така доста стройно подредено. Предполагам, че целият екип има тук съдействие. Разбира се и виновните за този труд, Мартин Вечева. Разбира се, още веднъж поздравление за издателската дейност на Нов български университет, тъй като според мен книгата представлява един много ценен документ, както в исторически план, така и по линия на методиката и техническата страна, която тук е много важна, за произвеждане на електронна музика. Значи за мен това е един така важен труд, който може да се ползва от най-различни среди и в крайна сметка един документ, както за техническата, историческата, така и за творческата страна на субекта или обекта на изследване.
Така че поздравения за целия екип, в който аз не мога да отбележа, че лични впечатления съм наблюдавал, че около Сино Лазаров има една творческа атмосфера, която обаче изисква много сериозна дисциплина. И в който екип Росица Бечева е така основен на основен стажер с непрекъсната ентусиазъм, съчетал с една така кътовска работа всеки ден, може би и всяка нощ, не знам. Както по линия на администрирането на вече на програмата на всички видове програми в ОПИС към Бърнавски факултет, така и във връзка с департамент музика. Въобще аз тайно му завиждам на Симо за предан и свладаен асистент, който заслугата е само него. Така че поздравления за Симо и разбира се за Росо Бечев, още веднъж на добър част на книгата. Аз мисля, че тя ще има същия успех като стартиралата някога програма. Няма как да не благодаря на професор Алмале за толкова прекрасните думи и за толкова сериозната оценка. Искам да споделя, че заедно с професор Лазаров те направиха трилогия, първата част, от която аз не можах, изкуших се и всъщност без тяхно разрешение все пак анализирах и представих като част от този труд. Много съм трогната, благодаря. И на тях също пожелавам творчески сътрудничество. Добавя само към екипа е доцент Василев, към екипа е също и на двама технически сътрудници, Васил Джиджев, внук на известния Тодор Джиджев и Мартин Александров, който днес се извини, че има много важно събитие. Доцент Василев е не само част от екипа, а както Албена Кихибарева и Христофор Стоянов, участник още в първите спектакли на Симо Лазаров. Няма как да ми кажеш да подмина. Аз не искам да се скажа. Щастлив съм, че още от самото начало на моята професионална биография, творческия път и всякакъв път може да се каже, е свързан с професор Симонов. От звукозаписи, като почнем после концерти, означаваме даже участие в концерти, бил съм даже и някакъв студент в Родна хипотезика си негов студент. Накрая вече защото в момента нали, творческия ни път и професионален път е свързан си с преподавателската дейност. А също така съм и много щастлив, че именно Росица Бечева беше тези, която направи така сериозното проучване и създаде този така интересен труд, който да направи общо достъпен. Толкова интересният живот, който сме успяли да поживеем с професор Лазаров. Такива прекрасни моменти и такива невероятни събития, които са се случили в професионалния живот, който сме преминали с него. Това е на добър част на Путин. Аз благодаря на доцент Василев, защото аз наистина съм щастлив човек да работя в такъв екип и да съм приятел от такъв екип. Сега, професор Зарянов, кажете и вие. Мина с едно вещество, много не е бих искал да кажа. 80-те години сигурно започвам да слушам твоята музика. 80-те години бях редактор в научно-популярна студия, започнах на работа по един ген за Иван Попозел. Едни духовни лица гракомани ни попречиха да направим филм, защото той не бил българин. Ние уверихме, че ние ще кажем само, че е написал Полиелей за българката, поне пет пъти, няма да казвам, че е българ. Но тогава слушах и неговата музика, и твоята музика, и стигнам до едно странно заключение. А може би не е. Че музиката е онзи възможност на човека да разговаря с гости. Както го има и където го има и по начина по който той чувства потребността да изрази някакво отношение към създадения свят и към Вселената със своята музика. И моя въпрос към тебе е следния. Първо, разбира се, за баланса между технологиите и творческото начало. Това, което слушаш, представям си старомодно, че нощем ти чуваш музика,
и сутринта я записваш и така нататък. Може да не е така, но ако ни кажеш нещо повече за личната ти лаборатория, ще е много хубаво. И второто беше, втората част на въпроса, как я чуваш тази музика? В електронен вид и я чуваш като някаква съвкупност от звуци, които след това ти обличаш в електронен вид? Благодаря. За първи въпрос, до някъде можеш да говори на ти, да. До някъде си прав. Но не цяло. Чувам я и не я записвам сутринта, а само не гледам да записвам. Защото до сутринта може да изчезна. В този смисъл вкъщи и студиото ми е всичко включено, само с малко всичко тръгва и наистина записвам на знание. Като доказателство за това са последните 40 детски рисунки, които са записани точно по този начин. Даже този албум се нарича 40 песнички на сън. Да. Защото буквално по този начин те са друг стил, друга стилистика, но чувайки нещо, независимо дали в чисто аналогови, така да се каже, в нотен вариант или в някакъв звуков вариант, аз се стремя да го пресъздам, доколкото се е възможно най-пълноценно и най-описателно, разбира се, ползвайки всичките иновативни методи и съвременна технология. Защото понякога музиката звучи, на мен лично ми звучи като пълноценна оркестрация. Даже ако така композицията, която сънувам или която работя в момента, звучи като симфоничния оркестър, се опитвам разпределението да бъде като за симфоничния оркестър. Обаче много често и даже по-често звучи като звук. Да, като една тембрална, даже аз не знам как ще се похваля, 75 година, но не знам как. Проведах един термин, който се прие навсякъде и в един доклад на БАН, в конференция акустика, темброво пространство. Този тембър сега е модерно, всичко се качва в облака. Този тембър ми звучеше, това темброво пространство фактически са няколко области, които преливат един в друг и по този начин, смесвайки звуците, се получава нещо по-различно, което аз, разбира се, в последствие, не веднага на овладявайки синтезатора, знаех как да го постигна. Понякога да постигайки, гонейки така определена звукова цел, попадах на друга цел, повече по-интересна. И тогава ведохме тембера, термина, в рамките на шегата, разбира се, всеки дефект е ефект. И имаме тук и така, да се каже, свидетели на този... Дали дефекти тире ефекти? Дефекта понякога търсиш един тембър, не го получаваш този тембър, но получаваш нещо по-интересно, което веднага се отразява по някакъв начин, тогава на магнитофонно пълен, сега вече на компютъра. Но зависи от стилисти, аз така, работя... Нямам предпочитание към определен, т.е. имам предпочитание към електронната музика в стил електронна музика на 50-те години, на 60-те години, но работейки нещо, което така идва като идея, го отразявам по съответния начин. Това даже е описано в книгата много точно, с различните видове партитури и различните видове нотни текстове, понякога в така взема цяла партитура, както е тук. Нещата Русица ги анализирала много добре, по-добре от мен. Защото обикновено, като работя аз понякога интуитивно, не знам в каква диатонична система се движа, какви са интервали, аз просто го правя. А тя после го анализира тук на книгата и аз се очудвам, че съм направил каква система или пинта. Но съгласен си с което пише. Ами няма как да не се съгласи, е така. Но аз не съм го мислил така, нали? Това не го бях мислил така, ще га нямаш да има паралелни хинти. Но ти идва от мен. Искам да бъда много кратка, но това е много трудно. Това е много трудно в този случай.
Ще се пак ще се опитам да бъда много кратка. За мен е Симо Лазаров първо, че е едно уникално, феноменално явление. Като личност, като композитор, като човек. И сега ще кажа защо. Защото аз, идвайки от много дълго класическо възпитание, се сблъсквам с това още в 80-те години, се сблъсквам с друг космос, с друг космос, с друга вселена. И добре, че така съм била просто отворена, открита с отворство, къде съпруга ми, така нататък. Но сега искам веднага да цитирам нещо, което съвсем наскоро прочетох в книгата на Юлиан Фомичия, т.е. всъщност архива от Лазар Николов, който казва, че електронните звуци, електронната музика не трябва да дублира, не трябва с нищо да повтаря акустичните инструменти. Трябва да се достигне до абсолютно нов излъз на музикален, на симбиоза на ново излечение, нова тембрална, просто тембрален свят. И това започнах интуитивно да го усещам още тези 80-те години. Беше приказно, когато аз не знам гласа и знам как той звучи на запис, като записа. И ето със Симо Лазаров, той ми показва някакви фантастични работи, как може да звучи още гласа, в различни вокали, в различни регистри, но как по такъв начин е казал, тук има някаква безкрайност. Просто една безкрайност. И тази безкрайност продължи да ме вълнува много, търсвайки, и аз разбира се, успях да си докажа, че то е явление не само в нашата култура, а защото такова нещо го има Екстенатис, такова нещо го има Паскал Дюшапа, такова нещо го има, да говорим за Стокхаузен, Лигети, съвременни композитори, които просто са водещите композитори на 20 век. И тази симбиоза точно при Симо Лазаров между овладял класическото пространство, защото той е един прекрасен музикал, който е изграден, той е един прекрасен пианист, който познава класическите изобщо закони на развитие на музиката. С всичко друго ново, което е един безкрайен космос, безкрайен свят, в който на мен е много трудно развиться, а терминологично и така да проникне вътре, но интуитивно го усещам, че това това е едно бъдеще, това е бъдеща проекция дори на класиката, може така да се тълкува една много модификация. Вероятно и нови пътища. Всяко класическо произведение, той това го доказва с холст, нали? С планетите на холст, той това го доказва. Всяко класическо произведение може да има следваща, друга, следващо ниво. Да. Като това за мен е гениално, наистина гениално. Освен неговата чисто композиторска визия и това вече проектиране на още един път по друг начин казано. Много благодаря и щастлива съм, че и Роси Бечева, моя много близка духовна приятелка, и тя също започва много дълбоко класическо образование за нея, нали? Именно Иван Спасов и всичко това нещо, което да и самия Иван Спасов, още тогава е поставил някакви врати отворени за това. Много съм щастлива, че това е факт и събитие в нашия културен живот. Благодаря ви. Професор Волчинова. Благодаря. Искам да кажа няколко думи за авторството на книгата, като музикове и музикалните бетик. Лещата Розита Бечева е един рядък случай, би казала, на човек, който съчетава толкова успешно своята практическа дейност с знанието си като музикален теоретик и музикален изследовател на съвременна музика. Тъй като проблематиката, която е в книгата, бих казала, е много сложна и някъде плъзга. От една страна имаме чрез цялостната дейност, фундаментална за българската музика на
професор Симо Лазаров, една история на електронната музика в България. Цялото дело на Симо Лазаров представя в голяма степен историята на електронната музика в България и дори да не са засегнати други колеги, които са, работят в тази област, така или иначе те са свързани с това, което е стимулирал да бъде направено от Симо Лазаров. Освен това, цялата дейност на Симо Лазаров е свързана с много български композитори, които не се смятат за принадлежащи към сферата на електронната музика. Това са композитори с по-експериментално мислене в сферата на новата музика. Но именно те са се обърнали към Симо Лазаров и той е бил до тях, когато са създавали чисто, дори би казал, технологично, той ме отварял, той ме помагал, отварял ме очите, възможностите, които могат да използват, за да реализират своите намерения. Тъй като известно е, че през втората половина на 20 век с електронния звук са свързани до голяма степен търсения в съвременната музика въобще. И нашите композитори от ранга на светла и памет на Юлия Сенова, на колегата Владимир Панчев, изключително така успешно реализиран в Виена и в сферата на най-модерните австрийски композитори и така нататък. Те са и в винаги са го признавали това нещо и са казвали, че те не биха могли да си напишат част от нещата, ако не са се познавали и не са работили с такъв приятел и колега, какъвто е Симо Лазаров. Значи това е другата страна, която Русица вече би имала пред себе си. Третото е самия творчески път на Симо Лазаров, чисто като творец, и един перфектен анализ, който тя е направила. Това е една изключителна, аз просто като музикове ви уверявам, това е една изключително трудна, трудоемка работа. Тя е изследвала всяко едно негово произведение, от гледна точка на творчески мозаик, и на технологията за неговото създаване, тъй като за разлика от, да кажем, ако си ползвам акустични инструменти, тук има и технологични неща, които лично аз, примерно, ако следвам негово произведение, не бих могла да бъда такъв пълноценен анализатор, тъй като човек трябва да ги владее. И точно тук е предимството на Русица, която владее всичкото това. Много се радвам, аз бях една от инициаторите, да отдели този голям текст, чисто теоретичен за електронната музика, в едно отделно издание, тъй като място му не беше тук, което ще бъде, така пожелавам и го да го направи, нещо, което го няма в българската музикална наука и да реализира тази музика, защото това е, така да се каже, са изходни неща, които трябва да се знаят. Иначе анализа на творчеството, аз също съм правила някои анализи на произведения на Симо, остава на ниво по-скоро естетическо, интерпретационно, художествено, но чисто технологична гледна точка, ако ти ня познаваш, това не може да бъде направено. И не е въпросът композитора да ти каже какво е направил ти да го опишеш, както са повечето изследвания, които излизат, а ти самия да умееш да го правиш. Затова се възхищавам, това са години наред. Аз наблюдавам този 5-годишен процес на Русица, абсолютно все посветен аз. Може би не съм срещала човек, който до такава степен целенасочено да организира времето си около темата, която я интересува най-много. И тази тема, в нея поставя цялостната дейност на музиковед, на практики, на всичко това, с което се занимава. Затова и смятам, така доколкото му съм могла самата, много съм разговаряла с нея, нали, от друга гледна точка съм и помагала, смятам, че това, което тя постигна, е безспорен принос. И това няма нищо празно или лицеприятно, което казвам в момента. Това е едно много сериозно теоретично музикологично изследване. Като случая на лицето музиколог я поздравявам с едни много прецизно направени анализи. Същевременно написано е по такъв начин, че книгата може да бъде четена и да бъде ползвана от най-различни читатели с най-различни интереси. И студенти,
и нашата колегия, която ми е, когато работя върху тази проблематика, и хора, които са просто любители на електронната музика. А може би електронната музика, от цялата нова музика, има най-много любители и затова се надявам, че книгата ще има успех. Поздравявам Русите, разбира се, поздравявам и Тимо, аз съм си казала към него многократно, нали, моите поздравления. Много се радвам, че това нещо се случи. И така, на добър час и за теоретичното изследване за електронното. Огромна благодарност, много съм тронута. Наистина темата за електронното звукоизвличане винаги ме е вълнувала и ще продължи да ме вълнува, разбира се, и темата за Симо Лазаров, който продължава да пише музика. Аз все още имам амбицията този труд да бъде първи и да прерасне в антология, дано. Но наистина с огромна благодарност за тези прекрасни думи. Нека ли по-чески тип на това? И сега време да уважаем професор Лазаров, защото имаме нещо вредно за почерпка и трябва да ви пуснем също и едно видео, има 50 минути, което докато си коментирате нещо. Къде се професорът? Искам да благодаря всички вас, тук присъстващите и тези, които присъстваха и на концертите, и изобщо на този огромен юбилей, който аз искам да го скрия, ако това ще получи два месеца празнува най-различни поводи, на Русица, на всички участници в концерти, музиканти и така нататък, и на вас, уважаеми колеги, за уважението, както казахте към мен, и да обещая, че вече последователите са, някои от тях са тук, поемат тази линия на развитие на музиката, в която в никакъв случай не трябва да има приоритет една или друга стилистика. Всичко трябва да върви в едно. Аз това винаги съм казал, даже още от началото. Дали електронната музика ще измести класическата? Няма такова нещо. На този въпрос е била една амалгама на тази материя. Музиката ще върви напред и надявам се само с положителния носи. Благодаря.